упоявам и ще падна всеки момент. И ще е грубо падането. Уважаеми зрители, виждате как нашия оператор е грейнал. Разсейва се от задачата си. И още зато изобщо няма да има желание да говори за тия мрачни и страховите неща, които ни предстои да опишем. И аз да бях на нейно място и аз нямаше да искам. В момента правим един майсторски пан с преминаване на сянка. Най-добрите традиции на носителя на светлината. Самия Христо Манолов ще потвърди по-нататък. Добре, слънце.